Здравейте, приятели на ателието! Днес ще ви покажа набързо как да си направите свещи за под 30 секунди. Шегувам се, разбира се. Първо избирате си бурканчетата, слагате им фитили, стъпявате си восъка, ароматизирате, заливате в бурканите, изчаквате го да стегне. В същото време си правите восъчна сметана и восъчни бомбони, разбира се, за украса. Слагате си с помощта на пош сметаната, украсявате с восъчните бомбони и вола! Всичко е готово! Тук съм завършила 4 свещи и се радвам супер много, защото ме очаква още много работа. А вие може да се присъедините и следващия път към работилница за изработване на свещи с восъчна сметана.